Здравейте и добре дошли в едно ново видео. В това видео ще ви покажа топ 5 мистериозни неща, заснети на камера. Така че, дайте палец нагоре, ако искате още такива видеа. И нека да започваме. Позиция номер 5. Летящи коли. В това видео може да видим как тази кола и колата до нея се вдигат по мистериозен начин в въздуха. Все още не се знае каква е причината да се вдигне така от сами във въздуха. Нали знаете, че колите тежат по 2-3 тона и не могат да се дигнат твърде толкова лесно с въже във въздуха. И да, нека да преминем към следващата позиция. Позиция номер 4. Обладаният мъж. В това видео може да видим как един мъж се пазарува най-нормално в един магазин, но изведнъж се побърква или не знам какво става, обладава го някакъв си демон или нещо такова. Според мен е нещо мистериозно, защото не се знае какво става с този мъж, така че догледайте видеото до край. Мистериозно. Нека да преминем към следващата позиция. Позиция номер 3. Летящото нещо. В това видео може да видим как един мъж и една жена застават да се заснемат от тази кола зад тях, но изведнъж нещо прехвърчава във въздуха. Все още не се знае какво е това, може да е някакъв мъж, но може да е някакво извънземно. Все още остава мистерия какво е това и нека да преминем към следващата позиция. Позиция номер 2. Ударена гръмотевица. В това видео може да видим как нещо лети в въздуха и е удрено няколко пъти от гръмотевица. Мисля, че е мъж. Напишете долу в коментарите според вас какво е, но както виждате е ударен няколко пъти. Позиция номер 1. Извънземното в тунела. Тук може да видим нещо се крие зад стената. Може да е от друга планета, все още не се знае. И се крие и изведнъж се показва. Нека да зумнем малко по-близо, за да го видим малко по-добре. Ето сега може да го видите зумнат. Очите му светът. Има много странно тяло. Може да е извънземно, може да е от друга планета. Напишете долу в коментарите според вас какво е. И надявам се това видео ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. Ще се видим в следващото видео. И чао! За хората, които са останали до тук, има, разбира се, един бонус. Така че напишете долу в коментарите хаштаг бонус за хората, които вече са изключили. И нека да ви покажем бонуса. В това видео може да видим как един човек най-нормално си мете пода в един ресторант и изведнъж стола се мърда. Вижте какво става натам. Вижте сами какво ще стане. See you in the corner staring, motherfucker. You should take a photo. Oh no, I'm about to go, yo. Shorty dropping low to pick it up. She like a